искал да поздравя всички членове на фамилния бизнес, всички приятели, гости. Тази е 17-та година от съществуването на Сдружението в България. Радваме се да посрещнем почти 80 члена на Сдружението. И за мен е много интересно да наблюдавам как в различните фамилии и семейства с течение на времето отношението към организацията еволюира и всеки в определен момент намира различни ценности и за него тя става специална. Поколението има нужда от вас, има нужда от вашата мъдрост и има нужда да го научите на изкуството да правиш нещата. Не само бизнес, изкуството да създаваш, да оставяш след себе си. Не бързайте да бутате стените, които са построили вашите родители, без да разберете защо те са били построени. Разберете, научете, тогава вече ще имате силата и свободата да направите нещата така, както вие искате. Най-лесното нещо човек да се загуби е да си насочи енергията там, където не трябва. Подкрепете неща, които подкрепят вашата визия за живота. Избирайте много внимателно къде да насочите своята енергия. Каквото и да се случва, не забравяйте, че ние може да сме по-малко като бройка, но сме по-големи като съзнание. Благодаря ви много. FBN ми дава сигурна среда, в която мога да споделям казуси, да споделям идеи, да намирам решения, но най-вече ме дари с стойностни приятели. Не пестете усилия да бъдете добрия пример за семейството, за приятелите, за служителите. Човек не може да е щастлив сам. Разбира се, семейството на първо място около него, но човек е истински щастлив, когато живее в едно щастливо общество. И смятам, че това сдружение за тези 16-17 години успя да създаде едно такова общество. Тази вечер ние сме всички тук с нашите семейства в нашето по-голямо семейство. Сдружение на фамилния бизнес в България.